Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Добро утро на 20 декември. Вие сте с първата за деня емисия по света у нас. Аз съм Ангел Бончев. Очаква се парламентът да проведе трето гласуване на промените в Конституцията. То е поименно и при него не са възможни редакционни поправки. Вчера народните представители приеха промените в основния закон на второ четене. След 6 часа дебати те решиха да бъдат ограничени правомощията на главния прокурор и на президента при съставяне на служебни правителства. Сред приетите поправки е българи с двойно гражданство вече да могат да стават депутати, ако са живели последните 18 месеца в страната. Промените в основния закон предвиждат и мандатът на главния прокурор да бъде намален от 7 на 5 години без право на повторен мандат. А Висшия съдебен съвет да се раздели на две. Висш съдебен съвет с 15 членове и прокурорски съвет с 10 членове. Депутатите ще продължат изгледането на държавния бюджет на второ четене. Рамката на план-сметката за до година беше одобрена от народните представители в понеделник. В бюджета е заложен дефицит от 3%. План-сметката е изготвена при прогноза за 4,8%. Средногодишна инфлация 3,2% ръст на икономиката. На второ четене в комисията депутатите решиха да бъдат определени и повече пари за образование, здравеопазване и култура за сметка на по-високи такси върху хазарта. Според финансовия министър, увеличените хазартни облози ще доведат до 200 милиона лева повече в хазната. Депутатите приеха и методика, по която ще се облагат операторите на хазартни игри с новата такса от януари 2024. За първи път в план сметката на държавата влиза и програмата за финансиране на инвестиционни проекти на общините. По нея предстои да бъдат отпуснати 68 милиона лева. Първите шестима пилоти, които ще изпълняват операции по спешна медицинска помощ по въздух, ще получат свидетелствата си за летателна правоспособност. Те ще им бъдат връчени от премиера Николай Денков в присъствието на министра на транспорта Георги Гвоздейков. Очаква се първите хеликоптери да започнат да изпълняват курсове у нас през втората половина на февруари. Машината ще пристигне в средата на януари, но трябва да премине проверка и да бъде вписана в регистъра на летателните средства. Осигурени са пари от бюджета за изграждането на 21 болнични летателни площадки. В момента има регистрирани две такива летища в Варна и Панагюрище. Първият хеликоптер за спешна медицинска помощ по въздух ще бъде базиран във въздушната база на гранична полиция на летище София и ще обслужва район с радиус от 200 км. От света министрите на енергетиката на страните от Европейския съюз се споразумяха да удължат извънредните мерки срещу високите цени на енергията. Те бяха приети миналата година след началото на войната на Русия в Украина, която доведе до енергийна криза в Европа. Мерките са свързани с възможността за съвместни поръчки за газ, защита на гражданите от високи цени на енергията и ускоряване внедряването на възобновяема енергия. В рамките на срещата имаше и среща на министрите от страните от така наречен Ядрен алианс. Това са държавите, които искат да развиват ядрена енергетика. Сред тях е и България. Страните от Ядрения алианс приеха декларация, в която отправят призиви към следващата комисия за разработването на адекватни финансови инструменти на европейско ниво, които да стимулират развитието на ядрената нискоемисионна енергетика. Всъщност, единодушни сме, че няма как да постигнем декарбонизационни цели, ако ние не работим по микс от възобновяема енергия и от енергия от ядрена енергетика, като изобщо не коментирам само непременно популярните към момента реактори, но отворени са и към бъдещи технологии, в това число и на ядрен синтез.
Френският парламент одобри окончателно законопроект за имиграцията. След 18 месеца спорове законопроектът беше прият с подкрепата в последния момент на националистите от Национален сбор на Марин Лю Пен. След Сената и Националното събрание даде окончателното си одобрение за по-строги разпоредби, които намаляват специалните плащания за чужденци. По-строгите правила са в тон с промяната на политиката в посока в дясно в голяма част от Европа. Те обаче предизвикаха безпокойство сред някои от по-ляво настроените депутати на президента Емануел Макрон. Във френските медии се появиха спекулации, че министри заплашват да подадат оставка. Върховният съд на Колорадо отстрани Доналд Тръмп от бюлетината за първичните президентски избори в щата. Аргументът е, че бившият президент на Съединените щати няма право да се кандидатира за Белия дом съгласно клаузата на Конституцията за въстание, имайки предвид штурма на Капитолия на 6 януари 2021. Това е първи случай в историята, когато раздел 3 от 14-та поправка е използван за дисквалифициране на кандидат за президент. Върховният съд на Съединените щати има последната дума по конституционните въпроси, а адвокатите остават решени да обжалват. А Спайдърмен се спусна по фасадата на болница в Малага, за да поздрави настанените там деца. В ролята на супергероя влезе испанският полицай Едуардо Балбоа, за да зарадва малките пациенти, които не могат да са у дома за Коледа. Балбоа смята, че всяка детска усмивка е подарък, особено при такива обстоятелства. Той започва инициативата си преди 9 години, вдъхновен от баща в Съединените щати, който се преоблича като Спайдърмен, за да развесели болното си дете. А днес Православната църква почита паметта на свети Игнатий Богоносец. Той е детето посочено и прегърнато от Исус Христос, когато апостолите спорят за първенство, засегнат от участта на повечето ранни християни вследствие на гоненията срещу тях. Свети Игнатий намира своята мъченическа смърт, загива на сцената на Римския колизеум, разкъсан от диви зверове. Сега останете с денят, започва с Христина Христова и Симеон Иванов. Аз ще съм отново заедно с вас 7. Избери в БНТ Нюз за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюз.